Нашият офис работи всеки ден от 9.30 до 18.30 часа. Имаме автобуси за Истанбул, Измир, Одрин, Бурса и повечето екзотични дестинации в Турция. Нашата фирма Метро предлага вътрешни линии, които са Хасково, Пловдив, София, с автобуси от най-висок клас и на най-добро ниво. Нашата фирма Метро предлага билети за Истанбул от 11.20 сутринта до 12.30 през нощта. Вътрешните линии към София, Пловдив и Хасково започват от 1.30 на обяд и свършват в 11.30 през нощта.